Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 342. Въпрос предизвикателство. Днес е време за предизвикателство. Време е да разбереш нещо за себе си. Вземи ли сте химикал и отговори колкото се може по-подробно на този въпрос. Прочети това, което си написал утре, след това го прочети след седмица и след месец. Въпросът е: какво би направил, ако знаеш, че не можеш да се провалиш?